Зимните маратони приключиха за днес, но не се тревожи, зимното забавление ще продължи утре! Нашите герои са тук! Започва Малки титани в готовност! А по-късно тотално ще поштуреем с Време за приключения! Включи коледните лампички и идвай на сайта на Cartoon Network всяка събота и неделя! За приключенията на любимите ти анимационни герои няма коледна ваканция! Пиши се и започни да играеш на сайта на Cartoon Network! Излез от интернет и зарежи телефона. Нещо важно ще те зашемети. Семейство Уотърсън се върнаха. Повече експлозии. Повече делфини. По-малко шофьорки умения. Повече тигани. Много повече. Спагети, горящи глави, шмати за вой. И бараки. Това са прекрасните епизоди на невероятният свят на Гъмбъл. Всеки делничен ден от 17.55 само по Cartoon Network. Ще стане страхотно! Следва Време за приключения! А след това Нинджаго, майсторите на спинджицу. Два от най-великите екипи супергерои на Cartoon Network обединяват сили. Реактивните момичета и малките титани се съюзяват в борбата с престъпността. Ако Робин успее да вдигне отбора си от дивана. Малки титани в готовност и реактивните момичета в един отбор. Всеки делничен ден от 19.30 само по Cartoon Network. Колелото, електрическата кружка, домашният водопровод. Все велики изобретения, но не могат да се сравнят с магнита за вадене на кукички от риби, пясъчната сокоизтиспачка или тези спектакулари за виртуална реалност. Е, едно от три не е зле. Йойпс! Нови епизоди на Облачно с кюфтета. Всеки делничен ден от 19.05 по Cartoon Network. CNN Anything's packed with games and activities. Now you can snap, stick, then share. Pocket size fun with CNN Anything. Available free on the App Store. Нашите герои са тук! Започва Нинджаго, майсторите на спинджицу. А веднага след това Transformers, Robots in Disguise. Включи коледните лампички и идвай на сайта на Cartoon Network всяка събота и неделя. Покажи на дядо Коледа колко си добър на най-успорваната арена за супер играчки. За приключенията на любимите ти анимационни герои няма коледна ваканция. Трябва силно да вярваш! Спокойно! Това са коледни лампички! Когато се умориш да разопаковаш подаръци, знай, че сайтът на Cartoon Network кънти от смях и приключения с най-новите и най-добри игри на света. Пиши се и започни да играеш. Желаем ти весели игри и много рекорди! Съсредоточи се, започва Transformers Robots in Disguise. А след това невероятният свят на Гъмбъл. Отличен избор! Невероятният свят на Гъмбъл! Сега по Cartoon Network! Остани с нас за поредния епизод на Невероятният свят на Гъмбъл! А след това е време за още мечове в могъщите маги мечове!
има още мечове за откриване. Следва могъщите маги мечове. А след това, най-модерният начин за спасяване на света. В новите епизоди на Реактивните момичета. Стартирай двигателите! Започва Реактивните момичета! А след това е време за всякакви штори героични подвизи. Време за ОК КО да бъдем герои! А сега е време за всякакви штори героични подвизи. Време за ОК КО да бъдем герои! А след това нови епизоди на Малки титани в готовност. Следва нови епизоди на Малки титани в готовност. А по-късно те очакват нови епизоди на Облачно с кюфтета. Следва нови епизоди на Облачно с кюфтета. А след това остани с Кларанс за малко щуроти. Започва след малко. Забавлявай се с любимия си приключенец. Кларанс, сега по Cartoon Network. А след това дракони отвъд хоризонта. Приготви се, следва дракони отвъд хоризонта. А веднага след това голямо предаване на Cartoon Network. Следва голямо предаване на Cartoon Network. А след това Бентен.